Стига оправдания, путки! Спрете да бъдете путки и да се оправдавате, само путките се оправдават! Имайте позиция, имайте принципи, изградете си ценностна система и отидете да я защитите. Не бъдете халки. Единствените, които не гласуват, са халките. Който не гласува е халка. Subscribe! Круша, мале, за Круш тя много готина история. Слушайте, аз съм в детската градина. И аз съм ученик в детската градина, не съм ходил като възрастен в детската градина. Не бих ви разказал така история, те неща се пазят в тайна заради полицията. Една групичка от момичета бяха направили сладки. Ма такива едни топченца, нали? И бяха много вкусни. Обаче бяха едни черни, нали? Които не знам от какво бяха направени, бяха направени от нещо с консистентността на глина. Те бяха черни, а идеята е била да бъдат цветни, но те са назобили толкова много оцветители. И слушай ме, те бяха назобили толкова много оцветители, че стават черни. И после сигурно 3 дена, целият клас се питаме, абе ти верно и ти ли имаш сини лайна? Днеска бях слаб, днеска станах, на чекия станах. Бях превъзбуден. 15 минути си бомбих чекия, не можа да свърша сумата и време с 1000 кусура успях едва. Тецва отседих до Макалото и си купих 3 големи сладки пасти. Прибрах се, изядах ги. И просто бях... Сигурно 4 часа не можа да се установи енергията, бях размазан. Meanwhile... 6 клас, аз бях 6 клас, 6 годишен може би бях. Точно преди да влезна в училище. Бях си харесал съседката, тя беше 2 години по-голяма от мене. Обаче тя си играеше с кукли, брат. И казах на майка ми, купи ми, искам да ми купиш кукла Барби. И майка ми вика, как така, ма те барбите са за момичета? И аз викам, абе купи ми кукла Барби, трябва ми. Да мога да си играя с съседката, бате. Бик мозък. Какво? Съпортваш ли LGBTQ? LGBT. Брат, играя джунгъл, аз не играя съпорт като цяло в живота, за нищо не съпортвам никой и нищо, братле. Съпортвам себе си с ресурс, фармейки джунглата, братле. Който играе съпорт, братле, по принцип е... Сори, брат, да окажа, ако играят съпорт, най-вероятно сте халка. Просто искрено го мисля, искам си да не го кажа, брат. Не искам да го казвам, брат. Но си халка. A few moments later. Адакерите са халки, съпортите са халки, топовете са педофили, джунглерите са емота, повечето пъти някакви такива аутистични леко, а пък мидлейнерите са по принцип нормалните горе-долу реално в лигата, които са по принцип. Те са его-инфлейтед хората. Това е реалността, гайс, но адакери и съпорт са халки, брат. Това е фано. Между другото бях в Истанбул преди 5 дни, за там за 3 дни. Гайс, няма да ви лъжа, окей, признавам си. Не се гордея с това, но си признавам, направих го. Ядах някакви чизкейкове там, турски, баклава ядах, какво още ядах? Кюнефе ядах, някакви такива други турски работи ядах там обзето, където са доста зле. Фак. И въпреки това се прибирам буквално, имам повече почки от преди това, не знам как се случва, брат. Буквално имах 6 пак, като се прибрах. Не се ебавам, това е real fucking story. Не знам какво се случи, нещо се обърка там. Оп, то стрибе! Винаги... Искам да знаеш, че винаги ще остава големе ревно! Ти си грозна циганка, не приличаш на нищо! Веждите ти са невероятни, също като на своя приятел отвънка, невероятни вещи го вежди! О, циганко гремирана! Ще се порива тук за тебе за 64-ти път в тъпо предаване! Моето обращение... Копаем дъното! Най-тъпото предаване, бате!
Как се гъзи пред двамата мъже, направо няма думи. Не, няма такива глупости, брата, то как да не ти стане патката, ти представяш ли си? Аз това нещо, ако не видя да живо половин час, тая да ми е в такава поза, не патката ми ще стане, топките ми ще стръкнат. Ти нормален ли си, ще ми заври тестостерон, ще почна да греба по две. Чупаме! Я те спита! Агресия, биг брат! Я те спита! Шекото да ебава! Ница убийца! Ласи юруше! Цепете мутрите! Като го дигнеш е лесно. Така, Мартин срещу крана. Като го дигнеш е лесно. Така казват жените, които не правят свирки, брато. Като го дигнеш е лесно. Между другото, знаеш, че ако един ден нещата, които правя, са разкрити, хората ще имат супер много неща, които съм казал на стрим, които ще ги повдигнат, че казват, ето тук може да се забележи, че тези неща са били ясни, защото тогава. Но аз всичко, което казвам на стрима на Ташак чат, нали знаете, че само се ебавам. Неща, бе. Само се ебавам. Само се ебавам. На Хари Потър ще му се пукне стъклото! Няма ми част от Хари Потъра! И така, време е за решаващия двубой. Който падне, Бро, изкъцки зъбите на тази женската! Силни! Кои от вас излизат? И аз ли или Виктория? Мамка му! И аз. Човека се натъпкал с 2 бургера. Ми обяснява той на мене. What? Чум сърцето си. Ай, чуй сега. Разсърди му се, защото маняка... О, потири да реве на травицата! Това така цункай го! Ела пред татко! Точно така, ще обърнеш летвите това предаване. Първото натискаш с единия твора, сега натискаш травицата в леглото, натискай това моето момче. Искам да ревеш на всички, искам да ревеш на всякъде, искам да ревеш по всяко време. Искам цяла България да те види къв си. Ревло! Що му няма? Ще дупки от куршуми. Стреляли ли са го? Да, бе, беше му стрелял един, ми остави тентови с халусни в Тексас мангала. Бях го изсакал много грозно. Да. Те първо те искаха да му убият, после аз им показах чувството твой. Да върнат от пътя, гейове. SS Hillfigure, стримърка. Това ми е много любима снимка с него. Той двама терапевта. За мен това е Убу! Блият. Така, сега трябва да се изнаси... така да се изселим. Да се изселим. Да беше нарочно. Флаш би. Мини флаш би. More би. Ой. Найс. Ценно, хубаво горе. Ох, край. Ама на лонга. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. What? Полетях в... Да, това е новия. Ще разшири да го пробвам то. Готов е. I gonna be the one tap GG. Okay. Yes, me fucking piece of shit. Look me now. Look me now, look me. Don't. This connector. One. Ah! Yo! Whoa!
I want up one more. No chance. Trust me. Whoa. Maybe. Виж... How is your mom? How is your mom? I wanna know. Не ми се го изкарвай на мене, че твой съотборник, където играе с тебе, не те слуша. Не бе, карче се ситуацията. Я дай ти пауза да ни въна крана, И ти специално дето искаш да играем. Дай пауза. Какво ви има на вас, Не на теб да си го изкарам. Обяснявам ти с смолка. Оставаш под едно. Обяснявам, че нямаш време. Не да си го изкарам. Другия да спочне да ми играе в конектора, ще ми бам, цеса ламерски. Вземи писана кура вече от този мирач. Истината пусне.